no, molte verbi, ono moderni, zuri senki, spustili penki, inki bulički, sastili se, psički, modi vodi vešće, seki, kraći korki na red, džinsi, tesni krasi gulik, i moderni veći si ti. G. Costa, you can G. За една рокля атлазена евро 953,15 цена. За една рокля джефезена, за жената, която да я вземе, евро 438. За едно женско пончо евро 625. За едно карибалди евро 64. За гладиаторски сандали евро 380. За бикини, за прашки по модата евро 136. За 12 чорапия с силиконова дантела евро 120. За крънч чорапогаж евро 164. За една капелина евро 155. За ръкавички по модата евро 150. За една чанта Гучи евро 120. За три купринени умрелки, докуда умрете да се измете, който ги измисля, евро 318. За сапуни по модата, за парфюм Армани, за Нина Ричи, за ноктопластика, евро 396,20 цента. Всичко събрано сума на сума евро 8564,15 евро и 15 цента масраф от Тюге, от кизията. 8500 евро и 15 цента. Пустата има на Франк. Пустите им моди, ръцете му да изсъкнат, който ги вади. 8500 евро и 15 цента. Масраф! За нищо и никакви парцали! Пари хвърлили на вятъра! Чикоса! Добър работа. И аз сега не ги тъфе, ти донесаха. Не, кафе
няма днес. А дъщеря ми от зарана на сане няма никаква да стане и така за всяко момиче. Да вземе да полей на баща си, да поприми те и поизчисти с къщи, да ме направи кайлето, да ми позавърши калеврите. Новата ирокля, реков да си я направи. Пък аз ще нагледам къщата работа. Ти да нагледаш къщата работа? Очите ти са изгледали на дърво. Ей, а сега че коста не и кафе и доти донесаха. Кафе, кафе, ама не с три в едно. А дъщеря ли? Тя нищо да не похваща, а? Че сега света хаджи е друг. Една мать, дето разбира от сегашно. Ни трябва да оставя дъщеря си на мазание, на прание, на помивание, защото че ръцете си отваря. Всеки молива да готви. Защото от огън е лицето и упърква. Лицето и ръцете на нашата Анка. Ма каква смятата и хубава. Трябва да се стяка. Меки, бей, като пъгла. И да ви разлявайте и нас. Деликатна Евгенис. Деликатна Евгенис? Ей, сетне! Ма сетне! Ма ние на дъщеря имаме хаджи. Той господи е дарил с Анка с хубост. Нека тя не гледа да е най-ната сена, най-ната. Когато излезе след другите най-горе да сълчи. Пазер, ние ще трябва да я продадем колкото се може по-скъпо я. Я, щяла да я продаде с по-скъп. Абе, хей, бодала! Хората не ще гледат нея ръцете и краката, а ще питат дали е изпечена на къщата. Дали ще я бъде за домашница, а не дънно. А, не. Бъде, бъде, ще я дам в ръцете на един постак. Да му рубува, като услуги. Амче, на какъв дявол? Ще си намеря аз едно. Толко с обработки. Сегашното учение, каквото аз не го гледам. Не къща, а курник беля не ж може да гледа. А не дърво! Анчи, защо харчи толкова с пари, поди родини в ракито ни? А мога да се изучи, па да стане уча. Ма виж го сега, като си дошъл от Франца, такъв се изменил. Заприличал на същото френч, сякаш не и наш син. И лядо път е пишман стана. Проводим. Ей, какво? Язък за парите! Сега ми душа в очер, че за какво ми хватника моли? Ни на чурбачия да отиде, ни на дюгене ми да седне. Хай ма най-половина по цели и ден мотай по улицата с уния френските чъпкали. А на дърмо? Той иска в някакъв голям търгов. Умола! А, умола? Да, ма големият търговец щял да му бъде стигни глава. А той на, видиш ли? Ни щял чурбачия на главата си, а да бъде сам по кема. Тук рекли Европата, та Европата. Да, ама Европата търси като нас прости да им взема паричките. И после каква? Няма Шенген, няма Ецбелене. Я ми дай лаптопа оттам. А че е такова, хачи? Реков да ни проводиш още една фаста хуманюна. Пак хуманюн. Майца ще... А че за новата роклина, къде трябва и още една фуста? Е, с тия пусти ходиш, са ворите и най-големи му
е цивилизацията, какво прави? Той да жив и здрав, брати. Като си дойде от Франция, да и сестра си изучи на европейски търтип. Боже, инаката, че мълчен брат. Марийке, то може да е честичко у нас, па ние и тебе ще изучим на европейски. Трябва, трябва я. Ма вишна штанка как се изучи. Ма да е, чеш кога са фани с доктора на приказка. Сам да ти е драго да ги слушаш. Твоя милост, остава шанса да се учи на европейски. Ама майка ми, каквато и не би ме оставила. Особено да знаеш и ти казвам с чуш човек. Пази Боже. А те па майка ти па просто. Ма и ти не трябва да ми слушаш. Той, и я ти баща хвати да съм това, кой ли го слуша. Ние си караме алфра. Ако река аз да слушам баща си, трябва да си остана до суш дебела българка, простачка. Вие, да, можете, а аз да не слушам майка си, която има едничката грижа за мен и от която ми зависи честта. Гледай си работата. Сега момата сама трябва да надее честта си. Ти нито трябва да слушаш майка си, че е жена стара па и проста. Що ти отбира тя от днешно? Ма тя си знае стана курката. Ти гледай да се научиш на сегашно. На европейски. На цивилизацията, Марийке. Цивилизацията речи. Е, да иде. Цивилизацията. Като българка, кога да е, ще бъда в ръцете на един българ. А у нас българите, цивилизацията както ваша ми се разбирате. Не е още в употребление. Но трябва ние младите да я турим по потребление. Щото ако остане на старите глави, хиляда години ще са минати българите все тъй простички ще си останат. Браво, Фанки! Все тъй прости и българи. Но преди тази цивилизация на модите, българите имат нужда от площата, учение, наука и просвещение. Пак си се взела подир думите на учителката. Тя ти казваше бе. Ма разбрава тя, простата българка. Какво ли знае да каш? Ни знае едно бонжор, да рече. Бонжур! Селави! Йозефа до Матри. Целедин си там, круасан, тартамиан, нериста. О, това беше на английски. Върло. Е, стига това. Димитра. Айкин брат. Бонжур. Бонжур, маншер френ. Кумамо протеку виен. Тремиен, мерси, маншер сьон. Виж как сладко иде французкото, Марийке. Да. Бонжур, мадмуазел Мари. Не знае французки. Ми гледай да се научиш. То трябва днес. Трябва, трябва е. Една мома като тебе трябва да знае французки. А, тя трябва още да знае френските тарсове, да знае полка, валс, кадрил, да знае как да се отнесе на един кавалер, кога и прави комплимент. И други, други ширете. Колко и стати, Димитраки? Чакай. Къде плава? Мачка са тук, още мога ти баща ти пак ще се пари на гърди от горни ово. И тъй, Марийке, ако искаш да се научиш на френските тазове и да говориш французки, то идва и всякакви шудомари. Аз ти давам честно слово да се занимая с тебе като със сестра. Благодаря, но тази цивилизация не е като за мен. Виж сега, Марийке, цивилизацията е слънцето на днешния ми. Слънце, което грее днес на цялата Европа. Ето, мадамите са цветето на тази цивилизация. Матамошните жени не са като тукашните рубини. Във Франца, а именно в Пари, една демуазела взема под ръка кавалерина си и се разхожда с него където си ще, ама голяма либерта. Либерта. Тей, Марийке, тей,
Къде бързо? Срам! Не тая срам! Стой тука! Ама сега той да забави. Един си да стоти, аз да съм ахнечката да има забавите. Иди! Забави, мамзя! Мусю Маргарини! Доктор! Има стари брати, холера! Холера!
цивилизацията, и тя изискува индивидуалната, персоналната либертате. Не трябва срам, не трябва страх. Ма всички нации в Европата са прегърнали днес цивилизацията. Е, само ви българите не ще се конформират и модифицират. И вие, младите, не трябва да слушате старите ръждиви глави, трябва да гледате напред към прогреса на цивилизацията. Вие трябва да имитирате като нас, европейците, които ви цитирали града ви, и да се запознавате с нас и да слушате нашите инструкции. Ма да не гледате как ходим, как се обличаме, как едем и пим. Ма и вие така да ходите, така да се обличате и така да едете и да пиете. Бяла глава, бе! Баща ми, баща ми, баща ми си
Малък съм само с баща си. Откъм роднини Господ не ме е зарадвал. Къщата си е къща. Ама се на родски ръце гледа, не тъй като на свой. А, сещам се аз. А, трябва ми то трябва, защо къщата ищи домница. Па и ти, жерно, а по-сега, ами време ти. Ако е рекал Господ. А, то Господ го е рекал, синко. Зер, трябва по-сега и ти да се прибереш като всичките хора. Да си вземеш на болчи, па да се радвате до десни младички. Е, синко, не ли аз бях млада, не ли съм се радвала, не ли знаю. Мъчно е, бабо Саво, мъчно. Господ Синко, защо дал мъж и жена? Нали да си животят найно и да се гледат чудесна младички? Дядо ти, нека му пръст, не беше жив, се има вчера при себе си. Гледай си работата, бабо. Аз познавам един млад дядо, дето се търси на млада бабча. Ей, да си ми живи, човек, Синко. Само на работа да те видя. Слушай да ти обадя. Мене сърцето ми е падало кърчи костури. Знаеш? Е, че зная ни, тя са ми близо познайници. Честичко си ходя аз с тях. Ма зато и са до теб и до тебе. Е, то момичето е младо, глупавичко, прилично и речи, че е ничко в града ни. Неговото так мене, неговата премяна е нямал никоя. Ами майката, тя ме подулка, е присмехулка, моча ми да отя. Тя сеша на мене да се присме на този, на онзи. Българите били прости, били балмути. Гача, тя ми е българка. Ти майката остави, момичето е младо. То като влезе в ръце, се докарва на път. Прошата, майо, от корена си далеч ще пада. Ама както ти кажеш, Лава, тът се нарече една редовница, трябва да слуша мъжа си, така ще стои. То се знае. И тъй, ти ще отидеш там и ще гледаш да порадиш. Вече каквото Господ трябваш. Е, синко, баба ти тебе, колко я ги е ми зарадвала. И сега да те видя, баба, от мене имаш един кат дрешки. За сега, вземи да снабравиш един харчилък. А, ти си бедна. Вземи да ти си бедна жена. И на добър час, бабо, гледай да урениш работата. На добър час. Айде, на добър час. На добър час, Синко, на добър час. Thank you.
нямам време да оставам Рубини. Добре, че има тя Маргаритка. Той като е, нима Ени. Разумява се, той ме обича. Обичата, моля, обичата! Не мога да видиш какви карти, моля! Бонжур, мадмуазел! Бонжур, мусия! Бонжабуша! Бонжур, мадам! Мусия Деметриус не е ли от ума? Всичко ли сте да се срещне с ваша милост? Ма обича ви като брат? О, и аз го обичам и даже повече и от брат. Ама обичам и вас. Също като мои роднини. Ама то стане човек-то. Ако имате благодарение, пък може да станем истински роднини. А, благодарението тому, Шузе, какво да кажете? Шазън да не. Драго ми, мадам, той от моята страна така. И сърцата ни се посрещват. Да, вървете да не във въздържам. Ушу! Да бяхме сега в Европата, не щяхме да ги имаме всичките те с работи. Ма тук на простата земя. Сега какво ще сторим? Уф, те право казвате проста земя, проста! Имаш резон.
отказваш и да се оставиш на мен. Ох, тогас, тогас! Тогас, Машера, вече да видиш много градове. Ма ще те закарам на Лондон, на Париж, на Виена, където ти ще се почувстваш като в рай. Никак по-долу. Идваш ли? След едно законно венчаване, да. Това ще се направи, разумява се, в парижката Света Богородица. Ми там пред кърпушкото от Нотр-Дам имам най-голяма инфлюенция. Само да му река и всичко е готово. Съгласна ли си? Баща ми си! Еми аз да си мърме тогава. Оливар, мадам. Адио. И биш помисли си. Ела да видим, бабо, какво ще ти направиш. Защо рекли на жената коса?
Я гледай, куфа, ти моди ти разъртава да те плъжака я. Почетеш връща. Модите си върват и света се обръща на цивилизацията. Хайде, мале, късно стана. Хората се събраха на сватбата. А, че баща ти, какво е заловил, излезе ми от главата и сватба и всичко. Какво има пак, Боже мой? Все у нас ли тези мъмруси? Не, става и ти като майка си. Дай, майка ти лоша вълза. Паси цвеке, който да помириш и носът му пада. Какво лошо да опива? Па ти как се раздеш ти на дебела българка, да ти слабова като рубиня и да мълчи като риба? Гиди, Джонго, той се! Твоята глава е! А, това да почи да се прастай, ти твойто няма да го бъде. И още галчиш! О, тебе па кой да слуша, бе, мале! Иди, маймуна, гълба! Трябва да обадите, иначе всичките младежи веднага в Полша и сега е. Господине,
Тука не я вълк. Ти па кой си? То с той парич. Ти ми си. Ма я се сега това правим кефа, е сега е. Ти видиш обръзва си паеш кефа. Иди простак. Уста си спирай. Не се радо. Ага бълци! Моя! Ага бълци! Сабята ми нямам, сабята му го направя на почета. Иди простак с простак. Такъв мъж! Кучетата бояри!
огромна измъга. Те нито чистат, нито готвят, нито... на света те свят светува. Пък ние тук какво? Черни рубини. По-добре смърт, отколкото да бъд жива. О, свобода ни се намериш на тази истина, но... Няма да го слушаш. Иска да ме отбудява на
някои игноренти. Ай, Боже, що съм била честна? Ма не си никак честна, драга Анке, стига да ме слушаш. Ми твоя баща няма резон да хорсасва волята ти. Ми твоята воля е индепендентна. Когото желаеш, не беше да вземеш. Да взема. Но как? Казах ти! Паришката света Богородичка, всичко съм нагласил, карпушкото от Нотра Дам ни чака, само да му река и се венчавам и вправо към Европа. Ами където бягаме, ще ли ни усеча? Ами нито дяволът всичко съм нагласил, ти бъде рахат. Ами баща ми? Нито ще бъде у вас. Аз не знам. Ба ти бъде готова и аз като ти кажа хайде и да вървим. Съгласна ли си? Знаете. Казвай, времето е късно. Сега е момента, дето трябва да деситаснеш за живота си. Или на онзи простак любиня, или с мене в Европата. Мамашата направа принцеса. Реки. Баща ми, баща ми, баща ми, дете. Абе, той що от вас бе, джанам, той тука ханрикерка, нали? Нот чуждечия. Пале да дигнем байрак, по кой те мини за и не бой, романа да му. Чуждечия, бе. Чушчиляк почтен, без да ви идос в къщата ми какво търси. Слушай! Нямам време да слушам. Бойорсо, а не дай му? О, не съм дошъл за тебе, нямам работа се личен. Щото нямаш работа, стори добро да си отидеш. Във времето не е личен, лъка мина, ти трябва да знаеш с кого хлоптуваш. Нищо да знае никого. На тая къща дергията аз плащам, аз бойордисам. А на ден му! По срамота, тате! Негова милост приятел на бача, па дошел да го види. Такъв приятел аз не познавам. Той тук не е Европата. Я ти ви да гърба! Ти трябва да знаеш на кого хортуваш. Некъде съм гост в къщата ми, неща да го знае. А на ден му? Аз па права да му познаш кой съм. Ама, твърде че чета хатъра и достолука на фамилията ти. Абе, ксико сум от хатъра ти и достолука ти. Сал да ми стъпваш в къщата ми. Ама как да ми стъпвам, той като брат ти ми драги? Критичвам го, той се по твоите глави. Утре ще приказваме, качи там, където трябва, сал дръжна, къде си какво си хуртувал. Адио, мадмуазети. И адиото ти и главата ти. Тук, критиши е врънта. Обе, ви и двете, къщата ми, ако не направите за резил, ма си така... Аз ние ги обръсвам, отма! Данило, ти за тебе идва да те търси! Я? Айдай! Що? Чиляк ли съм убил, що ли? Шабара, Данида, може това да го украшам? Thank you.
Ми да вървим всичко е готово. Как може? Как може? Махте се, хайде, ама никой нищо не усети. Хайде. Къде? Ма да вървим, не ли ти казах, всичко съм нагласил, да се сгодяваме. Сега? Ами да. Сгодяваме се и право към Европата. Ами баща ми? Ма, той нито ще бъде у вас, нека да постои 2-3 деня в калуша, каче имаше да върши с някой българин. Да постои в калуша, да му дойде акъра в главата. Хайде. Ами, майка ми да почакаме барем ние с Лина. Ма, мама ти ми, брат ти ще дойдат, ще ги имаме на сигурно. Хайде. О, няма да и да идат, като знаят, че си там. Ма мама ти ще се зарадва, Боляна. Да. О, разумява се, тя много обича. Да, обичата. Мусио, уверявам се на теб, като на цивилизован мама, на твоята честна дума, да ни мали с мами. О, няма, първо, Дино. Айде. Чакай да се взема по-малките опли, готово. Ма хайде, че почва. Дали ще имам чест да видя пак баща ми? Ма ти са тия черни, Люля! Ма ти си имам баща ми! Адио! Ни лукрял, ни лук мирисал. Да си ходя! Тъй! С чем ли
черно ще си го измиеш със сапун. Ако има един Бог, ще заплати скъпо за неправда, защо ми направи? Моите невинни сълзи не ще падат на сухо. Е, дама, Бог високо, цар далеко, казал руснакът. Как ти си? Стой, проклетни! Този номер го знам! Е, това не го знам!